Здравейте! Вие сте предприемач в сектор туризъм, значи можем да ви помогнем. Аз съм Екатерина Йорданова от Enterprise Europe Network България и има три неща, които можем да направим за вас. Първо, можем да ви покажем как да направите бизнеса си по-зелен, устойчив и дигитален. Второ, можем да ви помогнем да излезете на външни пазари и да намерим подходящите за вас бизнес партньори. Трето, ако имате нужда от информация относно възможности за национално и европейско финансиране на туристически организации, готови сме да ви консултираме. Близо сме до вас и сме тук, за да ви помогнем. Свържете се с нас!